Добра. Позиции, момчета, позиции. Пийте мани всичко, позиции. Хилърите върда в същите позиции. Хилърчо, марка. Да, чай си сложа. Ще даде по Егоин, внимайте. Сложи ми някакво нещо на главата там, няма. Обърнете го, да гледа към там където беше. Нон-стоп декърси. Следващите, хероизъм. Target you. Нов батъл. Нон-стоп дикърс имчат. Това не е дикърс. Не. А това с хил, добре. Барабани! Амоне. Дал. Банк топ не мрят. Опитвам. Приставям просто. Няма ли хил на килърчо? Хубаво. Някой от татък. И докарайте го към мен, докарайте го към мен. Фифита. На това. Не мога, дойда. Той сега ще го докара. Хилбърт. Фифитка, спри си оттам, продължава да биш бос. Не, не, това трябва ги бием тия едно. Ма те трябва да се бие човек. И трябва да се убиват, не може така. Добре, добре, нюквайте боса, нюквайте. Нюкваме боса. Брутал са на нюквото мъж. Не, не, не. Битва се ги фала, мален. Не мога. Нюквайте боса, тихо. Тихо, тихо сега. Нюквайте боса. 50 000. Гъза клинки. Айде, град. Значи, тези инфернали